Помогите! Ветер! Ветер Вангу унес! Ой, господи! А я-то видела этот смерч. Подумала, как бы он беды не наделал. Помогите! Помогите! Здравствуй, панда. Здравствуй. Ну как, вылечили дочку? Пап, мы дома? Дома. Да какой Хорошо, там? что добрались. Тук няма шега, няма измама. Един е пътя, два пътя няма. И нека ни хулят, нека се пенят. Такъв е законът на нашите дни. Направи си масаж с новия Уелнео Шиацу масажор 4 в 1. Облегчи болката, премахни умората, раздвижи скованите мускули, изгони стреса. И то в уюта на дома ти. Масаж когато искаш, както ти харесва и където ти е най-удобно. И то не е само за теб, а за всички любими хора вкъщи. Елате в нас утре на чай. Чай! И ето ме, важен, блестящ, елегантен, богат като истински крес. И знам аз, крадец съм, лъжец, спекулантин, безчестник! Но винаги с чест.